Добър вечер! На 7 април неделя вие сте централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Няколко души са в болница след катастрофа във Варна. Автобус от градския транспорт се заби в къща в ранния следобед. Няма тежко пострадали, всички са били контактни. Според очевидци, най-вероятно на шофьора му е прилошало. 10 души са пострадали при инцидент с автобус от градския транспорт във Варна. Катастрофата е станала към 13 часа и 40 минути, а сред ранените са водачът, контрольорът и 8 пътници, сред които и деца на 7 и 14 години, съобщиха от варненската полиция. Непосредствено след кръстовището на булевард Сливница и улица Вярност, автобус по линия 7 се удря в лека кола, след което излиза от пътното платно и спира в близката къща. Водач е 74-ти набор, сравнително младо момче. Вероятно, за мен няма логика. Скоростта не може да бъде голяма, защото виждате 5 метра е от светофара. Той няма как да набере автобуса, не е лека кола толкова бързо да набере. Вероятно, нещо му е прилошало. Не съм казвам го това като вероятност, а не със сигурност. Водачът отскоро работи в градски транспорт. Последният му почивен ден е бил в петък и не би трябвало да е преуморен, коментира изпълнителният директор на общинската фирма, инженер Злати Златев. В автобуса е имало десетина пътници. Даниела Иванова живее в съседната къща и е чула сблъсъка. Тук при нас имаше едно малко детенце на около 6 годинки с баба си. Жената беше ранена, лицето й беше пострадало, кървеше. Детето беше много изплашено, плачеше през цялото време. Каквото можахме, докато дойде линейката, направихме, изчакахме ги. Всички пътници на автобуса коментираха, че шофьорът е карал бавно и не го обвиняват за катастрофата. Шофьора беше много зле. Той през цялото време беше в шок, гледаше в една точка човека и буквално не знаеше къде се намира. Просто наистина много зле беше. Причините за инцидента се установяват. Пробата за алкохол на водача е отрицателна. Още по тази тема от полицията съобщиха, че огледът на мястото е приключил. Предприети са действия по изтеглянето на автобуса. За наблюдение в отделение неврохирургия настанена 62-годишна жена, която е получила комоцио. Продължават изследванията и прегледите на 45-годишния водач на автобуса. От останалите потърпевши, 7-годишното дете е получило мозъчно сътресение, а останалите деца са с различни контузии на ръце, крака или гръден кош. Няма опасност за живота им и всички са освободени за домашно лечение. 42-годишната жена, която е шофирала леката кола, е получила комоцио и контузия на гръден кош. Тя също е освободена за домашно лечение. Все още не е изяснена причината за тежкия инцидент. Към другите новини, лекарите от очната болница във Варна са оттеглили оставките си, след като миналата седмица доктор Руслан Тошев, досегашен управител на здравното заведение, депозира оставката си. Това съобщи професор Христина Групчева, заместник управител на болницата. Утре Общинския съвет трябва да гласува оставката на доктор Тошев и да бъде избран нов управител. Телевизия Черноморе ще излъчва на живо извънредната сесия от 9 часа. На Световния ден на здравния работник 7 април медиците от очна болница във Варна оттеглиха своите оставки. Сградата на очна болница е мястото, където хората са свикнали да идват и това е причината, заради която след многократни разговори всички единодушно решихме да оттеглим оставките си, коментира заместник управителят професор доктор Христина Групчева. Ние имаме много проблеми. Имаме належащи проблеми. Имаме проблеми, които трябва да решим в обозримо бъдеще и имаме проблеми, които трябва да решим с цел да възвърнем нашия имидж на най-добрия офталмологичен център в страната. На 7 март 14 офталмолози на трудови договори, 11 специалисти и специализанти от катедрата по очни болести и зрителни науки към Медицинския университет във Варна обявиха своето напускане. Специалистите бяха несъгласни с управленската политика на управителя доктор Руслан Тошев, който подаде оставка на 4 април. Най-големият дефицит е първо в управлението на болницата, второ в материалната база, трето в апаратурата и четвърто в кадрите, защото една част от кадрите напуснаха, които бяха висококачествени, с много добър потенциал, хирурзи, които напуснаха болницата за периода от няколко години назад. Най-адекватният начин е, ако очна болница
бъде менажирана от Медицинския университет Варна. Това вече би дало бъдеще, добър менеджмент и нови възможности за всички, не само за пациентите, така и за персонала. В понеделник на извънредна сесия на Общинския съвет трябва да се гласува оставката на досегашния управител доктор Руслан Тошев и съответно да бъде избран нов управител. Отливът на немския и руския туристически пазар – това е голямото предизвикателство пред община Варна за новия летен сезон. Положителни тенденции има на полския, английския и израелския пазар, коментира за телевизия Черноморе директорът на дирекция туризъм в община Варна Соня Георгиева. Според нея градът трябва по-активно да рекламира спа туризма. По-малко ранни записвания в туристическия сектор отбелязват от община Варна. Негативната тенденция започна още миналия сезон по отношение на руския пазар, но има отлив и на немския. Това са двата водещи пазара в община Варна и те се отразяват, ще се отразят изключително сериозно и на летния сезон. И все пак през сезона се очаква загубите да бъдат намалени и дори да се изравнят резултатите от миналата година. А тя беше сред най-успешните във Варна и България, коментира Соня Георгиева. Има и положителни тенденции. В последните три години има повече полски туристи. През миналата година повишението е над 25%. Силен е и английският пазар. Има положителни резултати по отношение на израелския пазар, така че се надяваме, че тези пазари до някъде ще продължат да се развиват и до някъде ще компенсират отрицателните резултати на немския и руския пазар, макар че там те са много по-големи. Цел пред община Варна е да привлича и български туристи. За сега Южното Черноморие обаче е по-предпочитано. Варненската община участва в най-много международни и наши туристически изложения, с които рекламира своите възможности. Сред основните проблеми на бранша остава липсата на кадри. Други проблеми, които се повдигат от страна на бранша, понякога са свързани с чисто битови различни проблеми. За шума знаем, тъй като се повдигаше проблема с предходните години. Според директора на дирекция туризъм, Варна трябва да рекламира по-активно спа и уелнес туризма, защото градът предоставя много добри възможности в тази насока. Четвърти микрорайон на район Владислав Варненчик ще бъде единственият изцяло рехабилитиран и подновен. Дейностите по него напредват, като повече от половината от тях са завършени. Освен това, очакванията са да се постигне рекордно зацветяване. Това каза за телевизия Черноморе районният кмет Николай Костадинов. Ще бъдат изградени и нови 7 детски площадки. 60 дървета са засадени в район Владислав Варненчик по компенсаторни програми на община Варна. Сред тях брези, японски вишни и други екзотични видове. Амбицията е през тази година да има рекордно зацветяване. Това коментира за телевизия Черноморе районният кмет Николай Костадинов. Междублоковите пространства също се облагородяват с бързи темпове. В четвърти микрорайон е предвидено мащабно засаждане на повече от 900 дървета и храсти. В момента там рехабилитацията е готова над 50%. Голямата част от участъците вече са трасирани. Наслагани са бордюрите, които ограничават междублоковите пътища, тротуарите, местата, които ще бъдат обособени за паркинги, защото ще има и нови паркинги. В северната част на микрорайона, в интерес на истината, така вече се забелязва облика на новия микрорайон, това, което ще представлява. Дори в голямата си част там е изградено и осветлението, ново LED осветление. Обявен е конкурс за най-красива градинка под мотото «Пъстро и създадено с любов». В него може да участват градинки или цветни пространства пред частни домове, жилищни и публични сгради, но само тези, които естетически се поддържат чрез инициативата на жителите. Поддържането на зелените площи в района изисква и сериозно косене. Миналата година абсолютен рекорд. Целият квартал три пъти беше косен. Основните булеварди, обществените места и парка около детските площадки стигнаха до 8 пъти косени миналата година. Тая година надяваме се да успеем да подобриме този рекорд. Има всички предпоставки за това. В район Владислав Варненчик е започнало изграждането на 7 нови детски площадки. Манастири и религиозни храмове в цялата страна в момента се възстановяват с европейски средства. Това съобщи министърът на земеделието, храните и горите Румен Порожанов. Вложени са 25 милиона евро. Предстои отварянето на втори прием, който ще е за около 15 милиона евро.
Проекти на стойност 25 милиона евро се изпълняват в момента в цялата страна за възстановяване на манастири и религиозни храмове по мярка за проучване и инвестиции, свързани с поддържане, възстановяване и подобряване на културното и природното наследство на селата. Предстои отварянето на втория прием, който ще е за около 15 милиона евро. Това съобщи министърът на земеделието, храните и горите Румен Порожанов. Той допълни, че както първият прием, така и предстоящият ще бъде съобразен с всички изисквания на Светия Синод. За това къде да бъде даден приоритет. Ще бъдат подпомагани основно паметници на културата, независимо дали са от национално, регионално или друго значение. Паметниците на културата минават през специален режим за одобрение на проектите, респективно и при плащането. Това води до известно забавяне в процеса, но получаваме съдействие от Министерството на културата, увери министърът. Новините от света. Земетресение с магнитуд 5,7 е регистрирано днес край бреговете на Чили, съобщи геоложката служба на Съединените американски щати. Епицентърът е бил на 115 км югозападно от град Валпараисо, с население от около 282 000 души. Дълбочината на труса е била 10 км. Необявена заплаха от цунами, няма и данни за пострадали и разрушения. Още новини от света вижте в следващата хроника. Израелският премиер Бенямин Нетаняху обеща да анексира селища в окупирания западен бряг, ако спечели нов мандат след изборите. Израелците ще гласуват за парламент във вторник и основната конкуренция на премиера са десни партии, които подкрепят присъединяването на части от западния бряг. Ходът на Нетаняху се тълкува като опит за спечелване на подкрепа сред десните избиратели. Според международните закони селищата са нелегални, но Израел оспорва това твърдение. Политическата криза във Венецуела продължава. Лидерът на опозицията Хуан Гуайдо постави началото на операция «Свобода» и заяви, че борбата не е само за ток и вода, а и за демокрация и бъдеще. Президентът на Венецуела Николас Мадуро призова Мексико и Уругвай да посредничат за преговори с опозицията. През януари двете държави направиха опит за медиация, но тогава Гуайдо отказа диалог. В столицата Каракас и в много други градове се проведоха многохилядни шествия в подкрепа и на президента Мадуро и на лидера на опозицията Хуан Гуайдо. След дни на преговори, напрежени и сблъсъци с полицията, мигрантите от импровизирания лагер край Солун се изнасят и се връщат на местата, където са настанени. Стотици пристигнаха в Солун след фалшива и манипулирана информация в социалните мрежи, че ще се отвори пътят към Северна Македония. Полицията задържа 8 души за подстрекателство към неподчинение. Установени са връзките им с трафиканти, които целят създаване на напрежение и оттам вдигане на цената на незаконните трансфери на хора към Германия. В края на емисията сервизна информация заради големия брой зрители на футболния матч между Черно море и Левски, който се играе в момента на стадион Тича. За времето от 19 часа и 15 минути до 19 часа и 45 минути днес ще бъде спряно движението на автомобили по булевард 8 Приморски полк в участъка между улиците Царевец и доктор Желескова, както и движението на автомобили по улица Никола Въпцаров. А вие не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. След малко започва спортното обзорно предаване Time Out с водещ Илиян Койчев. От мен и от целия ни екип. Хубава и спокойна вечер!